Танк става тъжен. Хайде, Танк, донеси кокала. Кой иска вкусен кокала? Виж, той е депресиран. Не знам какво му стана. Да видим. О, милият Танки. Не разбирам. Танк е много боен. Може да се опитаме да събудим инстинктите му. Кажи, Танк, малко хапване. Вкусно, вкусно. Не, да не си луд. Защо го направи? Вярно е, не изглежда добре. Не искам Пат да е така. Хей, сега разбрах. Пат се държи глупаво около Танк. Затова сега той е слаб. Не, спри се. Пат е невинен. Не го обвинявай, трябва да помогнем на Танк. Ние ще направим клоунско шоу. Клоуните радват всички. Клоуните са скучни. Мен изобщо не ме радват. Не го правим за теб, правим го за Танк. О, добре, за Танк. Хайде! Това шоу ще е супер изненада за него. Ще те науча на смешни номера. О, леле. Ето бананова корада, но само не се подхлъзна. Упс! О, не, паднах! Ай! Виктор, добре ли си? Хайде, да се упражняваме още. Хайде!
приятел. Вече няма нужда от клоунското шоу. Но как така? Аз много репетирах номера с банана и ще го направя. О, леле! Ето бананова кора. Дано само не се подхлъзна. Оу. Може Танк да се разсмя, но според мен този номер е скучен.